23 минути, съжалявам. Господин Папов, вие имате думата. Не Ганев, вие злоупотребихте с правилника. Не Ганев, вие злоупотребихте. Слушам ви, господин Папов. Благодаря, госпожо председател. Госпожи и господа народни представители, преди да започна с това, което исках да кажа по закона, искам да уточня нещо важно. Аз като човек съм против този Европейски съюз и не искам да участвам в едно голямо нищо. Защото идеите на Робер Шуман, няма ги тези лидери, има някакви Урсула, не знам си какви си. Тях ли да подкрепим? Кои? Това не е Европа. Ние сме за Европа, но сме против този Европейски съюз, който ни кара да мерим краставиците колко да са дълги. И понеже говорим за деца, а никога не мога да съм достатъчно... Вълнувам се. Либерализация на образованието. Какво значи това? До какво доведе? Смачкахме образованието, 25 години учителите ги мачкаха, сега им даваме едни заплати, за да стоят добри и кротки. И за да могат да си затварят очите, всички тези модерни неща да преминат и да дойдат в училище. 2006 година. ООН проект. Сексуално и репродуктивно здравно образование. 4 пилотни общини, включително и Враца. В едно прекрасно учебниче, в което се казва децата трябва да се научат да взимат решения, да се пазят от половопредавни инфекции и какво да видим там. Полова роля и джендър. Прозореца, за съжаление, се отвори много, много отдавна. И много трудно ще бъде спрян. Ние трябва да подкрепим този законопроект. А тези, които са хранениците на вашите НПО-та, то е ясна работа. Но един съвет към тях. Откраднете ги тези пари, но не пипайте децата. Не пипайте българските деца. Балонът, в който голяма част от вас живеят, който е София и големите градове, хората са твърде консервативни по малките населени места. Нашите деца не са европейските деца. Нашите деца не са с идеите от Европа. Нашите деца са съвсем различни. И искам да завърша с едно. Българина ви позволи да подарите реакторите на Украина, да купувате самолети, но когато се стигне до децата, ще станат нещата лоши и никой няма да може да ги спре, включително ние или народните представители. Благодаря.